после като се върнем, ще слезнем от горния склон, от тук сега минаваме. И ще прекарам през една елова горичка. Минавала ли си? Да. Как мирише там? Кога па си ходила ти? През 100 години. Сериозно? С кой? Ей, тук обичаше да се губи в трата, беше много хепи. Мак съм покачала тук, кога бил при мен. Виж, мапъл. Какво се вика, не знам. Ето на канадския флаг. Клен. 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 Колко различни зелени има, направо се побърквам, гледай. При нас са 3 модела зелени и това е, ти писва да ги гледаш. Гледай, тук и лапът има, и живовляк, и какво не е. Коприва. Там има за излягане. Виж, има млада капина. Да. Опа, капини, ако знаеш, има хръставаци. Ето минава влака, по принцип слагат капини. Леле, лятото, ако знаеш, хората отиват ги берат, те са много хубави. Аз не съм чак такъв. Не се побърквам. Това горе какво е, за скачане с колява? Не, да лежиш. Да те изнасили някой. Да лежиш, да се печеш. Поръчка изнасилване, моля. Его пейса това какво е? Още нещо ново. А на времето джуганите да ги крадат и да съкат даже. Сега вече не. Виж, това е прясно паднало. Тук за колело е супер да се спускаш надолу. Бордюр не знам, изглежда като чакъл некъв. А това отстрани ли? Внимало е. Кълвачи. Гледах и за него наскоро нещо, някакви такива интересни факти. Някакъв толкова му е предпазен мозък от тези удари. Нещо невероятно е. Еволюира сам. И имаше... Рекордьора беше някакъв специфичен модел, нали, имат различни разновидности. 1600 удара в минута, не знам, някаква невероятна бройка беше. Леле, аз толкова ли съм си клатил главата през живота? Как се направи тук дърветата така, да скрива. Не можах да накарам Макс да излезем от вкъщи, кога бяха рекордните там 33 градуса. Беше наш, кога ще разтапяш се на дивана. Викам, Максиме, да излизаме, ще ни стане лошо. Не! И оцеляхме. Викам, другия път нема те питам за ушите и навънка. Не ходим се крием гората, това беше страшно. И това го знам. Я го. Като сняг. Това е падало, гледай. Ударов. С този Атенборо, дават ли ги Planet Earth, деца сериите? Някъде гледал ли си? Не знам. Не. Много хубави неща показа. Последно. Имаше... Не мисля, че беше на BBC, може би. Може да е BBC, ама не беше с неговия глас.
земята, но от някои столици има отгоре. Ето в ниска орбита. И някакви невероятни неща мога видиш. Къде е там долу, където се засичат Африка с Европата, ако знаеш колко е красиво, гледай. Природни. Аман ли, Йемен ли имаше едно там до морето? Едни такива пясъци розови с водата и се влива едно, викам баси. Но не мога идеш там, че ще те разкъсат тея, там са луди, се бият. Иде куч. Ние като почваме да излизаме с колелата така по в ръба на града, нали, излизаме от града и хората изнъж стават много такива любезни. Ти викат здрасти, здрасти, без нищо. Да. Това е типично за туристите. Не туристи, за такива, ето излизат извън града, явно. Да, Забравял съм какво е.